Сега се сетих, понеже пак се коментираш вчера разхода на камионите. Значи, за милион път го повтарям, най-важното е зад кормилното устройство. Камиона също има значение, тонажа, маршрута. Тук вижда ли се? Държиш ли го? Разход среден. Камион е чипиран на близо 600 коня. И, нали, катери яко баирите, това също оказва влияние за разхода. Та мисълта ми е, не дайте да плювате камионите. Всички камиони са хубави и са икономични. Са, Рената са едни от най-економичните. Най-економичният е премиума. В момента сме с Магнум. Това е Магнум. Не знам дали се вижда. Това е Бате Танер. Кара. В момента. Премиум е най-економичен. Да, ама всички камиони са економични. Сега, какво снимах? Що снимаш?